Майка си, баща си, баба си, дядо си и всички присъстващи. Thank you.
Това също така е поздрав от Фенката за неговата дестеричка Асито. Асе, очи се. Аз съм доволен, че е завършила музикалното. Паша свира заради нея. Ти си жив и здрав. Сега малко ще обърна на нейната слабост. Тя умира за народна музика и пак ще дойм на нова булка. Булките нема в старата зад. Не се притеснава, яки. Не, аз въобще не се притеснявам. Нема, се изложим, нема, ма. Буко, ти е само мастика, бе. Ще му купим още две бутилки, проблема е нулев. Той има. Така, малко народна музика, специално за, за Асето. По случай случката, че е завършила и че дай Боже да продължи, да се жени, да иска. И кой ще хвала прави? Знам, че касетката ще я носи на ученици, да видят бала, да чуват баща ти, сменил ли е той. Извинявам се, ако... Нали? Всичко беше точко, бе. Защо няма никакви проблеми? Oh,
Ово име да кадава, а си да бурим. А си да бахтием, а си да гламино. А си да тенирем. Лъжица, Вилица, да, нещо в рода на оригинала. Винаги да бъдеш с това нещо, защото ще ти трябва. Постоянно го нямам това нещо. Заповядай, това е от нас. Това ми е много скъп подарък. Защото постоянно нямам Вилица и гледам хората, речем аз, нали съм се гледал, че майка, айчето, там, други, там, да ми слугуват и все нямам. И гледам хората, че режат тук, ама айде леко. Абе, сега вече го имаш. Това е, значи, голяма комбинация, бе, братче. А, той има още много неща с него, а ти не си ги проверил. Чеки има ли? Има чеки.